е реално основният реализатор на домакините. Поредна грешка обаче, от която на този в крайна сметка ситуация, която няма как да бъде върната, а можеше Крумовград да в наказателното поле. Фаулиран на два пъти, по-уверени, колкото по-близо и да са домакините към този момент. До това, а Каталини на този етап подминати от Денислав Сталев, а ние вече се пренасяме в половината на Крумовград, където Ромей Шивей Наско Милев. В крайна сметка играта ще бъде подновена с странично хвърляне. А възможност пред Каталинито да изравни резултата се открива в този момент. Каталин, тъй като, поне по мое мнение, каквото е това на Иван Копчев, е, че Каталин